новото видео, кия правим едно челендж, иска го предходното видео. Вика се, шо допираме челендж, оти ще видим вързани шо воя нещо. Така. Патова. И ке ни дае, например, Филип, ти ми дае на мене нещо, ако, например, телефон, и ми дае, я трябва да го фанам и да го усетам шо е. Кой не победе, кой не погоде, т.е. ке мора да яде една лъжичка лют кетчуп. Не икиш да изгубиш овай челендж, не икиш, дефинитивно. Сега ки почнем, пръв ке би е Филип, затова шо я беше пръв преска. Сега я казвам нещо и да видим дали Филип ки го погоде. Ако не, лъжичка, жежо, кетчуп. Защото го имаме овоа. Филип, дай ми ракта. Тук имаме вълше на екрана. Толко. А, отива киндер яйцето. Не е киндер яйца? Не. Не е киндер яйца, ама... Но ще са натрал киндер яйца. А, да, това е. Йейя! Сега съм я на ракта, че Филип, поводи на ракта. Ами, виждам, че тук имаме ова. Да, да фана, да. Вагата, за да мераш дали я право или да право? Да! Това! Това! Yes! Нема кетчуп за мене днеска! Филип, ти си за мене сега! Това? Филип? Бура! Че е? Да! Остави го! Айде, повързай. Телефатъм... Толкова. Шо е? Айде. Пошо нещо... Кругло... Шо е? Погоди, айде. Шо? Чекай, дай па. Ей! Не го тръскай, нежно е. Нищо не изгледа. Да, ти походаш ли нещо или? Не, не знам нищо. Е, по тогава ке трябва да даваш лъжичка кетчуп, ако не походаш. Е, по това не знам. Е, па сега. Хайде ги тръгна. Топката, ла! Какво не погадяваме всички погодиш от пръва? Оваме на Филип, кухе би овецето и кухе яде лъжичка кетчуп. Тук го имаме Филип. Това е супер лют. Тук имаме хот сос. Гледате хот. Айде, яди. А водичката? Водичката. Спай я тук да се направим. Айде. Лай. Айде. Значи това беше интересно, Филип. Ще може да кажеш? Много е желудо. Е, сега съм я. Айде, Филип. Чекайте малко се. Значи тук има В. Айде, вато, шо е? В е солтейп. Това! Машина съм. Шо, ако не го погодам? Ще излезе. Ако не го погодам, В. Дай го. А, това... Шо ми е за колички, бе? Кое е за колички? От пивото, Во. От пиво, бе? От винцата, бе? Това. Да, Во ли? Да. Я, браво. Тук ви има Во, тик. Ето Во. Айде! Шо е Во? Точка ли? Шо е? А? Шоколадно яйце? Ти има линк? Да. Това, брат! Това! Уй, това е златно. Вървани го. Сега е, тук го имаме. Вървам нещо.
Да ее было три всякие имя. А, то светлото ще да, за компютъра. Абе. Не ставаме на последната рунда. Да видим дали ги погодам я, ако не, следуваме Жешка Лъжичка. Ой, джи! Вима, бла. Шуе, бла! Субскрайбнете се на мой канал, поставете лайк, шер на видеото. Ако не дислайк. И чао.